И ето, здравейте! Представяме ви новия модел Kia Sportage 2015 година. Свръхмодерна технология на корейския концерн Kia. Така, да видим огледалата. Вратата е отворена. Така, да погледнем вътре. Ето го кормилото. Ето ги настройките, които може да направиш от волана. Ръчна скоростна кутия. 6-степенна ръчна скоростна кутия. Елегантна ръчна спирачка. Барче, хладилно. Седалките са от Алкатрас. Да. А сега тук да обърнем внимание на таблото. Уникално табло. Невероятна изработка. На допир. Много меко, много елегантно. Като женска кожа. Като кожа на тъпан опъната. Стелки фирмени на Kia Sportage. Всички данни са по вратите. Да видим отзад как е. Седалка, задна седалка за, може би за двама човека, не повече. Един с беби. Или един с малко дете. Отзад е затворена за животно, вероятно. Или е леко товарна. Сега, ако обичате, госпожа, да отворите само, да. Уникален багажник. Тук може да побере почти цял сак. Или 3 дни. Така. Елегантни задни стопове. Трети стоп. Така, да обърнем внимание на голямата емблема, която се вижда от 3 км. Стъклата са почти. Стъклата са като на NTLB. Малки. Така, другото огледало. 17-инчови жанти. Кия. Също с фирмен надпис. LED светлини, които много добре очертават корейския вид на автомобила и неговия облик. И последно обърнем поглед на чистачките и на външния вид на автомобила. Ето. Това беше от нас. Заповядайте следващия път отново, когато ще разглеждаме новия Opel Zafira. Благодарим!